Въпроса, може да ме беше това, сега съм гажа, че ме брат си приятел, какво да правя? Ами... Не знам, зависи от колко време ходят, а иначе дори да... Даже това не е голямо значение. Все пак имаш брат ти приятелка, не го отнемай. Не го прави колкото да го харесваш, защото не го направих в този номер и бях разбита, ще си развалите приятелството, просто каквото и да става, дори да не се скарате много. Тя ще стане по-студена към теб, поне аз така направих и не знам, зависи от човека. Не го просто се опитай да го забравиш. Иначе може да стане лошо. Или пък поговори с нея. Кажи, че го харесваш. Тя разбира се не знае. И какво друго? Просто не знам точно каква е ситуацията. Но има два варианта. Тя да не знае. Ти да направиш нещо, после да съжаляваш. И пък да й кажеш и тя ти помогне да го превъзмогнеш и да не става нищо между вас. И да, нищо, че е това. Между другото, много хубав въпрос.